Преди дни в близкия до Бургас град Камено бе завършено разширяването на любимата на децата детска площадка в Централния парк. Тя от години бе отесняла за игрите на мълчуганите. Дарител за осъществяване на начинанието стана преуспял зад граница българин, решил да подпомогне развитието на българските градове. Ние направихме доста детски площадки в цялата община, но специално тази в Камено, в централната част в парка, се оказа малка за дечицата. Много се радвам, че наистина в Камено вече се забелязва един ръст на раждаемост, повече деца. И ние бяхме предвидели нейното разширение, но за наша радост с контактите с един от богатите българи, бих казал, Калоян Данчев, който има интереси и в нашата община, и просто той е чудесен инвеститор, но в момента е решил да върне бизнеса си, част от бизнеса си в България. Споделихме, нали, този наш проблем и човекът, значи, шапка свалям на такива хора, просто с две приказки каза: добре, аз, що ме за деца, за хубави неща, съм готов да я финансирам аз. В Камено са много и подрастващите, които също имат нужда от забавления на открито. За тях в непосредствена близост до разширената детска площадка започва изграждането на скейт парк. Минаха всички процедури, всичките уведомления и така нататък. Имаме разрешение за строеж и започваме да я строим, да строим скейт парка. Изграждането на площадката за любителите на скейтборда ще бъде финансирано от общинския бюджет. Планира се скейт паркът да е готов до края на октомври.